Това зачнива. Първа песен. Та-та-та-та-там! Похити ви, да, дай, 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 дай! Я, хитро повей! Мочерат, динозавър, крокодил игре по реки. Не, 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 Лиза, Лиза, лепо. Лиза, кача, Лиза, кача, пика, гади. Не, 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 не. Главно, па грозна е. Грозна е. Кралица е одланя. Не. Жужелка. Жужелка е чеблар. Не. Не, чмърлюлет. Не. Колко има ног? Велик ног има. Велик, велик ног, черна барва. Худа мравлица. Я, супер. Това е шло. Мурм се привади. Талена сълза, угибане, виде, грима. Аха, уредо. Песем не из войних часов, чеправ спомина на, на, на войско, па ни войска, со отроци, уравни върсти и гредо некам. Аха, чакай. Е, велико е хес, о върсти гредо друг за другим. Четица корака. Йо, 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 йо. Браво. Хит има на трей, другой. На слов за видео. Аха, то е супер, е. Главно, спет е живал. Крокодил, мочерат. Не, Служи се зло велик змуцо. Змуцо се дружи велико. Yeah. О, би то бил. Дружка песница. Куша лая, куша лая. Ja, ja. Je prav? Ja, prav. Je, правилен отговор, се веля. Друга разлага Блажева, види. Йой. И аз тега не знам почет, чеправ ми е търс зело ушеч, сплох че е добро облажен. Ампа кай, ко ме нисо дома научили делат, зато га не бом купил. Е, то не би смел реч. Бол на Штаерске ми е. Ше мало, ше мало, 4 секунди. Хрипчек. Ен хрипчек му купу. Браво! Йой! Блаше! Превеш говори! Отлично, мама, еш, но морам признати. Добро. Си се лепо поиграл. Виде, че си там. Я съм се поиграл, я.